Здравейте! Защитата на Аякс е разграден двор и ние смятаме да се възползваме от това. Също така ще отидем и до Бразилия. 5-1 за Челси през седмицата, но това не е всичко. Аякс получи общо 14 гола в последните си 4 мача. От последните 5 мача на Твенте пък, който е домакин на Аякс, всичките са с разменени попадения и минимум по 3 гола. В последните няколко мача на Аякс два пъти има по 6 гола, същото важи и за мачовете на Твенте. Помежду им в последните 5 мача също има много голове, като само един беше с едва 2 попадения. Така че за нас ще бъде абсурд, ако този матч няма повече от 2 гола. Матч с мач не си прилича, да, знаем го, не ни го казвайте. Бразилия, Флуминенсе Интернационал, Рио срещу Порто Алегре. Последните си 3 домакинства Флу спечели на 0, а пък гостите на път са с 1 хикс и 5 загуби от последните си 6 мача. Конкретно срещу Флуминенсе 3 хикса и 1 загуба в последните им мача в Рио де Жанейро. Всичко това ни навежда на мисълта, че този матч много трудно може да бъде спечелен от Интернационал и затова предвиждането е 1 хикс и под 3,5 гола в матча. За още безплатни мнения и съвети може да посетите нашия сайт, където също така има и абонаментна секция. Вие това много добре го знаете. От нас доходна и безаварийна.